Те имат 2 сребърни, 1 златен медал от Европейско първенство, 3 сребърни медала на Световно първенство, 1 бронзов от Олимпийските игри в Атина. Да. След това спирате да тренирате. Каква е причината? Причината е... Да кажа, смениха треньора на националния отбор. Тогава сложиха Лили Игнатова за треньор. И... Как да ви кажа, тя имаше някакви лични проблеми явно с мене, за които аз не знаех. Така ли? И, да. Не знам каква е причината, но тя се заяждаше всеки ден с мене в залата. И оттам нататък аз реших, че с този треньор не мога да тренирам и да продължавам. И се отказах, а тя в последствие седмица тренира без мене и реши, че няма да играе без мене. И тя се отказа. А добре, да. Сега с какво се занимавате? Сега тя има дете, гледа си детето. Да, че има бебенце на 7 месеца. Дежи, и си я гледам. Мерси. А ти? Аз съм се отдала на една връзка в момента и искам да видя там какво ще се случи. На каква връзка? Да. Само не ми казвай, че е футболист. Не е футболист. В днешно време футболистите разглезени са. Първо, като се видят с малко повече пари, футбола мисля, че остава на заден план, почват жени, коли, дискотеки, напивания и други. Знаете как е. Да, като че ли суетата надделява на... Суетата надделява, да. То затова и в момента футбола е на такова ниво в България. Добре, една гимнастичка с какви мъже трябва да излиза? С футболисти не, разбрахме. С какви други? С всякакви спортисти и не само. Зависи. Ние първо сме доста височки и трябва да ги избираме първо. До тях по-адекватно би стоял, например, един Джокович. Джокович. Или един красив волейболист. Това ми е любимия спортист. Джокович. Просто е уникален, да. Да, много гледам тенис и много се интересувам. Ще говорим и за него. Искам да ви попитам нещо любопитно. Какво ще кажете за... За твоята ваша... връзка? С кой ти е връзката? Това ми е любопитно на мене. Баскетболист е от Лукойл. Нека да ви попитам, какво ви коства бронзовия медал на Олимпиадата? Много жертви. Много лишения. Много лишения. Много лишения ние до... Общо взето... Точно така, до 17 години. На 17 години бяхме на Олимпиадата. До тогава личен живот сме нямали. А защо българа казва, че художествената гимнастика не получава внимание? Как е в другите страни? Говорят сигурно с вашите колежки по състезания от Русия, от другите държави там. По-напочетния. За Русия въобще не може да се коментира. Тук там всичко е на ниво. Спорта като цяло е на почет. А художествената гимнастика? Ами... Коя е държавата, която най-насърчава? Там спечелиш един медал от каквото и да е първенство и животът ти е уреден до... Нали, до края. Сега е време на нас малко да поизплакнем очи. Да, виждаме. Как ще коментирате това, което виждаме, момичета? Кой е най-секси? Анджелина Джоли винаги, ама честно казано, от тук на мен никой не ми харесва. А можем ли да кажем, че този, който е най-скъпо платен, е най-секси? Не, в никакъв случай. Не. Не. Е, как не ви харесва това си от най-големите имена? Не ви харесва? Дейвид Бекъм сякаш изглежда най-добре. А има ли връзка между успеха и сексапила? Не. Не мисля така. Не. Никаква. Не. Ми? Абсолютно. Как да няма? Не, няма. А, нищо подобно. Сексапила идва от излъчването. Да, всичко е до излъчване, според мен. Да. А коя част на мъжкото тяло харесвате най-много? Тя, редно ли е такъв въпрос? Редно е, трябва да разберем всички. Коремна преса. Коремна преса. Дупе. Широки рамене. Въобще, взето съвпадат мненията ни. И моите предположения, между другото, са такива. Като че ли наистина е много важно мъжа да има хубаво оформена преса. Емо! Така? Е, хубаво е да се поддържа. Ако не спортува, поне нещо фитнес, така от време на време. Сега виждаме Джокович вече. Какво мислите за неговото тяло? Има много атлетична фигура и много е жилавичък такъв, поне това, което виждам на тази снимка. На 23 години е, но каква страхотна преса има. Да. Аз му се възхищавам като спортист и като характер, защото той го показва многократно на игрището. Аз също. Просто е страхотен. А знаете ли, че той е застраховал тялото си за 100 милиона долара? Според мен се е подценил. Вие да повече ли го оценявате? Колко горе-долу? Еми, не знам обаче,
Може би съм... пристрастна. Да, защото ми е любимия спортист. И за може би защото милиона. Е сърбин и е така по-до нашия темперамент на българите. Е, за колкото го застрахова това тяло? Аз не мога да оценя едно тяло. Добре, от това, което виждате, кое определяте като най-скъпата част от неговото тяло? И дали всъщност виждаме най-скъпата част от неговото тяло? Ами, може би той... Може... Емо, вече се почувства неотелно. Аз задумам... Това е женската баня. Това е... Емо, а ти за колко би застраховал твоето тяло? Може би не сме виждали всички части, за да определим в момента. Аз я да не му покажете всички части на тоя, да не стане някаква така работа. Много се радвам, че успяхме да накараме Емо да се почувства толкова неудобно. Рядко ли ти се случва? Да оценявам части на мъжкото тяло. Не, да се чувстваш неудобно. Някой път ми се... Дайте нататък по сценарий, дайте по сценарий. Ами продължаваме да коментираме мъжки тела. Да. Ако искате, можем просто да сменим спорта. Да погледнем телата и на някои тенесисти. Между другото, кои имат по-хубави тела? Футболистите или тенесистите? Те казах, че футболистите не харесват. Футболистите е, говорим са... за футболистите 95% са кривокраки. Не бих казала, че имат хубави тела. Не, това са факти. Поддържам твоето мнение и имам наблюдения. Не бих казала, че имат хубави тела. А добре, тенесистите не са ли малко по-мазнички? Как да кажа, не толкова релефни, не толкова оформени, колкото футболистите. Ами, аз пък не си падам и попрекалено изчистени. Защото изглежда изкуствено. Да, така че е въпрос на вкус най-вероятно. Въпрос на вкус. Да. Хубави момчета. Да. Стават. Според мен е стават. А тези според мен изглеждат най-добре. Какво ще кажете вие? Аз ще остана без коментар. Защото си японка. Ако беше японка, ще се възхищаваш. Да, това... Може и така да е. Този спорт в Япония е много на почет. Но не виждам защо. Честно казано. Както Валя каза, въпрос на вкус. Може би пък тези момчета имат много фенки, знаеш ли? Имат страшно 100% в Япония, да. Това е много почитан спорт. Не, ние два пъти сме имали... Тези хора са легенди, те са звезди. Редат се, пищат фенки, те взимат автографи. Те са много повече от футболистите в Европа. Сумисти в Япония, така? А сега само ще ви прекъсна, защото дойде момента в... който трябва да изтеглим наградата, за която говорим цяла седмица. Да изтеглим, тук ще помоля колегите да внесат компютъра. Само да кажа, ще гостинки, а тези две знаете, красиви мои гостинки въпрос, ще ни асистират таблет, и ще ми помогнат да изтеглим печелившите. Така. Аз се изправям също, да вземем, че всички стане. Я да видим сега кой ще е. Галка, ти ли си първо? Значи трябва да натиснем тук. Натисни ти с твоята хубава ръчичка. Я да видим така, сега. Ще видим кой печели Анцук на националния отбор по футбол. Донка Иванова Василева. Ние трябва Анцук със сигурност, казвам ти. Донка я виждам, няма да е за Анцук. Донка Иванова Василева. Честито. Наш екип ще се свърже с нея. Сега да изтеглим голямата награда. Таблет Samsung Galaxy S от Viva.com. Валя, ти си наред. Натискаш и да видим кой ще е победителя. Никола Гунчев. Честито, Никола. Поздравление за Никола. Таблет, голямата награда ще от Viva.com. Ще се свържем с него. Тегли ми колеги... втората награда. Моля сега да отнесете този лаптоп, защото имаме още много приятни изненади за нашите зрители. Добре. Заповядайте, момичета, седнете. Ето, нашите зрители си получиха наградите. А как се чувствате след като изтеглихте големите награди? Ами... Коренно различно. Най-вероятно щастливи трябва да са те, които спечелиха. Да има честито. А сега искам да ви накарам да зарадвате и всички останали. Е, това ще помоля отново колегите да ми помогнат.
и да внесат едни специални атрибути. Аха, тези атрибути, да. Ему се притесни да не му ги дадем на него. Не, чух, че ще зарадват всички и ти ги казахте атрибути. Викам се, кой знае какви атрибути ще дадат за радост. Но тези, добре, добре, добре. Ему, ще ни покажеш това е само твоето съзнание. Ще ни покажеш ли ти как става? Тук може да покажем тука. Това е. Да видим се с топка, да? Нещо простичко. Ето. Ето и така. Искаш ли да опитам? Не, не, стопката, не, стопката. Емо е най-силен на топка. Емо е най-добър на топка. Гарантирам, за това виждала съм. Лиана! Аз мисля, че стопка повече, все пак и футбола стопка, би трябвало нещо да разбира. Веднага след предаването започвам, ще ме видите след предаването. Момичета, бяхте страхотни, много ви благодаря, че ни бяхте на гости. Дано винаги студиото ни бъде огрявано с толкова много красота. Наистина много ви благодаря, много ви харесвам. Пожелавам много късмет на малката дъщеричка. Благодаря. На теб също скоро. С баскетболист от локал. Момченце, нещо. Да. Еми, така и така имате връзка. Но да припомним въпроса още веднъж, за който могат нашите зрители да участват в Facebook страницата. Ще класира ли, ще успее ли Любо Пенев да класира националния отбор по футбол за световното? Тези от вас, които отговорят на страницата на анкетата ни във Facebook, ще могат да получат един от тях. Последният модел таблет от Viva.com, както и екип на национален отбор по футбол. Да, много хубави награди. Ти участва вече, да ти участва вече, ти каза, че ще успее Любо Пенев. Освен да кажа благодаря на нашите гостинки за красивото участие, за невероятното присъствие. И какво друго? Кога могат да ни гледат отново хората? Понеделник вечер по... Нека да го кажем заедно. Понеделник вечер само по TV7.